искам да ви кажа за една, две, три минути какво правим ние. Ние сме софтуни и правим обучение за програмисти. Какво представлява това? Ами за година и половина правим от начинаещи хора програмисти. И които могат да почнат работа за софтуерната индустрия, спокойно. Това е нашия сайт, на него можете да казва се softuni.bg, можете да намерите всякаква информация, учебен план, университет, издаваме дори дипломи от нашите университети партньори. Може да кандидатате, ако искате прием, започва скоро. Кога почваме прием? 13 месец е следващия ни прием. До момента имаме 4 випуска, тук са всички активни обучения. Те са доста. Както виждате, за всеки един от нашите випуски има различна категория. Учим всякакви неща, които се търсят в сферата на софтуерното инженерство. И така. Също така намираме работа на хората, с които обучаваме, след като хората са минали през нашето обучение, ако са достатъчно добри, ако имат достатъчно добри оценки, ги представяме или по-скоро ги предлагаме и им търсим работа пред наши фирми партньори. Можем да видим нашите фирми, те са доста. Ако има ли хора тук, между другото, които имат интереси в софтуера или искат да станат програмисти, такива, които не са се занимавали, но имат интерес да бъдат хора програмирани и така нататък. Добре, ако имате интерес повече, аз няма да ви занимавам, понеже днес лекцията е за друго. Ако имате интерес, тук са колежките Алекс и Петя. Алекс е там обратно до камерата, Петя е тук, може да ги питате след лекцията или на рецепцията или където искате. Сега искам да ви представя лектора Виктор Балабанов. Той ще ни говори как да ни пречат ръцете, нали така? Моля за аплодисменти. Здравейте, Виктор Балабанов съм, както вече знаете. И сега си мислих един много интересен факт от крипто кушто, че в залата има 215 души. И горе-долу още толкова, които имаха желание да се запишат, а не успяха, които са установили, че им пречат ръцете. Като гледам средна възраст 20 години, добре е на 20 години човек да се ориентира, че това е нещо, което му пречи, значи сте дошли на правилното място. Сега ще установим как да не ни пречат ръцете. Целта на семинара е да ви запозная с инициативата, която аз правя. Тя е свързана с развитието на презентационни умения, да ви демонстрирам това, което правя, и да провокирам у вас евентуално желание да развиете това умение. И за целта ще ви помоля, сега много хубаво ме представиха, че това е лекция, обаче не. Това е семинар, в който аз съм си предвидил да говоря около 40 минути. Останалото време съм предвидил да говорите вие. Затова, моля ви се, говорете, питайте, бъдете активни, защото тогава ще се случи това, което... Тогава всъщност ще намерим как не ни пречи ръце. Съгласни ли сте на това? Да. Ей, благодаря ти, тук вече имаме ентусиазирани хора. Заповядайте. Вероятно, в залата има хора, които се питат защо кръстих семинара, ръцете ми пречат. Някой интересува ли се? Да ви кажа ли? Ами гледах един филм. И в него арестувах ви тайканец. Сега беше свършил някакви неща, за да бъде арестуван. Връзвах го. И полицаите му питат, ти как се казваш? Как се казваш, бе? Пробвах и по-силни методи, обаче той продължава упорито да прави този жест. И накрая те се примириха, освободиха му ръцете. Фабрицио. Да, аз съм Виктор Балабанов. И съм тук, за да ви разкажа за успеха, защото аз съм извървял пътя на успеха под различни форми, по различни пътеки. И вярвам, че умението да презентираш е ключово за постигането на успех. И преди да започнем с най-съществената част, искам да ви помоля да направим едно кратко упражнение. Готови ли сте? Да. Търкотен ентусиазъм. Задната част готови ли сте? Да! Yes, ама чувате ли ме там, защото... Да! Аз едва ви виждам. Кво рече? Добре, нека се разделим условно на три екипа. Това е ентусиазирана реакция. Първият екип са... Ето тук, това е пътечката. Първият екип са всички тук в тази част.
Втори екип спее всички хора в предната част до екрана, а третия екип е от екрана назад. Всеки знае ли си екипа, освен този мъж, който го каза Ана? Добре, ами аз сега ще помоля, първо вашия екип, трябва ми една дума, така че да знам как да се обръщам към вас. Как е името на вашия екип? Бобри. Бобри, много готино, имаме си Бобри. Вече знаете регламента, как се казва екипа зад екрана? Прекрасен! И да знаете само, тук пригответе се, трябва ми една дума, обаче Бобри и Малинки са заети. Значи много ги искахте, заети са. Та, как се казва вашия екип? Шрайдер! Много, аз не разбрах. Значи, 3, 2, 1! Шрайдер! Минахме през прасе, Сатурн и сърце. Най-активната дама, ето, кажи ми ти как се казва вашия екип? Афи? Не, зад. Зад те. Много искате. Една дума. Да, да, това са. Шмайзер. Ето така се обединява екип, виждате ли? Много хубаво. А само те питам, ти знаеш ли какво е Шмайзер? А който не е ходил в казармата, сигурно не знае. Няма сега да се фокусираме на това. Добре, втора част от упражнението е... Екип Бобри, когато сте щастливи, когато изпитвате удовлетворение, когато постигнете успех, какво си казвате? Трябва ми една дума. Айде! Yes! Значи, 3, 2, 1, една дума! Yes! Айде, съгласихме се. Добре. Същото вържи за Малинка. Вие как се радвате? Оха! Оха! Влезите, момиче, не се притеснявам. И екип Шмайзер? Ебала! Браво! Ебала ми хареса, абе... Абе, креатив ли сте? Тега като гледаме. Но, не е това целта на упражнението. Сега, моля ви, търсиме синхрон. Основното нещо е синхрон. Този екип е много голям. Не знам дали е най-големия, но е много голям. Всички заедно. Като кажа Бобри, вие всъщност реагирате и се радвате. Да. Като кажа Малинка, по същия начин знаете какво казвате. И като кажеш Майзер, нали така? Тай да видим. Бобри? Yes, yes! Значи не е yes, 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 yes. Yes! Наведнъж. Добре. Малинка! Оха! Малко повече се зирваме, Малинки. Шмайзер! Ева! Абе ще трябва! Още една тренировка! Малинка! Оха! Бобри! Yes! Шмайзер! Ева! Разкошно, сега знаете какво се случва. Значи исках да ви разкажа за историята за един бобър. Един бобър! Yes! Историята е за един бобър! Yes! Много тежко въоръжен, с ножове, базуки, Шмайзер! Ева! Тръгнал за малини! Ева! Намерил храста с малините и седнал да си похапне блажено. Обаче дошъл още един бобър, yes! Който искал да му отнеме храста с малини и той си извадил Шмайзера. Мили хора, аз съм европейски шампион. Казах ви, че ви разкажа за успеха и това е, може да е хоби за мене, но може да го наречете и като по-сериозно занимание. Последните 10 години аз се занимавам активно и с канадска борба и съм шампион на Европа по канадска борба. Аз съм европейски шампион. Имам 7 титли на страната, над 40 медала от всички континенти, на които съм участвал. Това, между другото, е най-успешният спорт за България. В новините няма да чуете много за него, ще чуете за футболистите, които ходят в Sin City. Но, като спортни успехи, за миналата година имаме 42 медала от световни и европейски първенства в канадската борба. Това не се знае много. Споделям ли го е така просто, за да се знае, за да провокирам още интерес в хората, но... Казвам ви, че ви разкажа за успеха и аз знам как се постига успеха.
И знам стъпките, по които се минава, знам решенията, които трябва да, от които трябва да се решаваме, знам... Забавно ли? Знам и цената на успеха. И същото нещо мога да ви кажа, че постигнах и в професията си. Аз съм бизнес консултант. Вече близо 7 години, даже и отгоре, правя обучение в корпоративния свят. Обучил съм над 7000 души. Което често ми играе лоша шега, защото на улицата се срещам с някой и започваме да си говорим. Нали, той човекът ми спира и започва да ми говори. Заповядай. И очевидно знае по-лични неща за мене, защото така се поделя, знае за тренерската борба, знае, че имам син, знае такива интересни неща. Аз мога да се закрива, че съм го виждал за пръв път. Но научих се да реагирам и на тези ситуации. За тия 7 години влезах в над 60 компании. И това, което ги обучавам, се нарича soft skills. Чували сте за soft skills? Да. На български меки умения, гледаме да не го използваме в консултантския бизнес, защото меки ли звучи много авторитетно. Soft skills се продава повече. Какво е soft skills? Някой от вас знае ли? Какво включва в soft skills? Кажи. Social skills, как се държим в обществото? Това е вариант. Но какво това може да ни помогне? В бизнеса се правят много обучения за soft skills, за меки умения. Какви soft skills може да назовете? Говоря ли пред хора, презентирах за това, се събрали. Друго? Водене на преговори. Точно така. Още? Сключване на сделки, решаване на конфликти, менеджмент, лидерство, продажби. Това се наричат soft skills, защото каквато и сфера да работите, в каквато и специфика на работа, вие да се развивате, умеете ли го това нещо, то ще ви помага. Без значение дали е фармация, IT сектор, финанси, търговски компании. Затова са soft skills, другите са техника. Правим просто разграничението. И съм тук, защото през последните 7 години аз развивах това умение и ми хрумна преди 9 месеца колко полезно би било такива обучения да се правят в училище и в университет. Как ви се струва тази идея? Супер! И аз така прецених. И затова от 9 месеца само ще помоля те, дето разполагат с техника скилс, да ми помогна, че изгасна нещо. Затова в университет, затова в бизнеса, примерно, плащат страшно много пари, пращат хора, служителите си на такива обучения и аз реших да съм полезен. Може на някой да му е смешно, тук в нещо време някой иска да е полезен, то е от... Вярно е, защото се срещам с много съпротиви, но честно казано, удовлетворението е пъти по-голямо, когато млади хора с желание, ентусиазирани, идват при мене, искат и постигат след това резултати. Няма да ви разказвам много за това в детайли, но искам да ви кажа нещо, защо аз започнах да правя тези обучения. Защото в училище и в университета у нас това не е заложено. Да, ще кажете, има предмети като риторика, например, нали? Сигурно някои от вас се изучава. Но, кажете ми, на кой самолет ще се качите? На този, чийто пилот знаете, че има летателни часове, човека е летял, или на този, чийто пилот е прочел как се лети самолет, има отлична оценка на темата си за това. Значи тук има и хора, които са много доверчиви на науката. Да презентираш е умение. И като всяко такова умение може да бъде развивано и знаеки какво правиш, това да ти носи по-големи успехи. И аз просто последвах формулата на успех. А тя е много проста. Кажете ми, според вас, за да постигнеш успех, какво ни трябва? Фактори, важни фактори. Мотивация, да. Може да убеди вътре да сложим и упоритост, желание, супер, това е мотивация. Още какво ни трябва? Постоянство. Знание. Трябва ни знание, трябва ни умение. Тоест, аз трябва да го искам, трябва да го мога и тогава ще постигна успех. Аз ви казах, формулата е много проста. Какво означава аз просто да искам, а да не мога? Си седа вкъщи, сега ще успея, някой ще ми се обади, изведнъж ще ми каже, че аз съм победител, че съм шампион, че съм спечелил тотото. Не, това е само да го искам. Само да мога, какво означава? Колко проклели таланти сте чували? Примери хиляди, нали така? Това е някой да може, ама, сега няма, аз така и така си го мога, си седа вкъщи. Ама тези другите, които работят, които се развиват, те често го изпреварват. И кажете ми, за да удовлетворим равенството, какъв знак трябва да поставим? Предположение е положително. Хубави предположения, аз задължително ще ви попитам защо.
Всяко нещо, за което ще ви говоря днеска, има съвсем логично обяснение и е, както казват, common sense. Няма никакви езотерики, днес поне няма да залитаме в това. Та, защо плюс, някой каза, че е събиране? Няма такива, отказате се. Добре. Защо умножение? 100%. Аз ви казах, че двата фактора са ключови. Затова, ако умножаваш по нула и резултата е нула. Е, следвайки тази формула, от кого зависи мотивацията? От нас. Да. Какво е умението да го мога? Е, аз просто довърших равенството, защото каквото добавите след това е вярно. Вярвам, че за млади хора, които искат, които имат желание да се развиват, тук, след многоточието, това е спектър е изключително широк. И така, с няколко думи искам да ви разкажа за това, което правя през последните 9 месеца. Днеска сме се събрали, за да си поговорим малко за презентационни умения. Предполагам, че много от вас, след като сте тук, имате интерес, чели сте нещо. Лично мен така много ме подкрепи една мисъл на Лия Кока. Чували ли сте? Това е емблематична фигура за 20 век, за миналия век, в автомобилостроенето. Той е бил президент на Chrysler и Ford и извежда компаниите до топ нива. Та той в автобиографията си казва: бях готов за университета, имах подготовка по най-важните дисциплини – писане, четене и ораторско майсторство. И аз установих какво седи за думите му. Ами това е другия начин, чрез който ние се изразяваме. Един е да го напиша и всъщност това, което днес ще ви разказвам, може да го изпратя като имейл. Нали така? Другия начин е всъщност аз да ви го изложа. И там се изисква също умение, както като пишем. Нали, има синтаксис, ама знаеме къде слагаме запетая, не правиме правописни грешки в по-добрия случай. Нали? Пишеме на кирилица вместо Ш, не слагаме шестица. И такива неща, които са си правила за писането. Е, в говоренето пред хора има сходни правила. И ако човек ги знае, това му носи успех. И защото човешкият мозък започва да работи в мига на създаването си. Още в ембриона. И спира в мига, в който се изправим да говорим пред хора. Ето защо, аз ще ви питам, според вас какви биха били ползите от това да притежаваш умение за презентиране? Увереност. Да, ще донесе увереност. Още. Ползи за тебе, ключови за това, което ще правиш, как ще се развиваш. По-добро ясно чувствие. Самочувствие, да, това е като увереност. Ти какво каза? Ясно ще мога да правиш какво искам. По-ясно, ясно на послание, точно така. Там отзад малинка, полечете далече, я някой да каже. Ора, благодаря ти! Аз като това работя, презентирам и толкова ще ми е полезно, ако правя добре. Ако работиш презентатор, който е хубава професия, да ще е полезно за професията. Добре, още някаква полза, какво може, кажи? Възможността да убеждаваш хората. Супер, точно така. Защото кой прави презентации в корпоративния свят? Обикновено са менеджерите. Защото те съобщават, но останали какво ще правиме. Поставят цели, но целта им е не само да съобщат какво се случва. Да мотивират екипа, за да постигнат цел. Да го вдъхновят, за да постигаме следващата цел. Така ли е? Е, аз за това ви подготвям не за менеджер. Радвам се, че има толкова... Да, някой каза yes. Ама ви от кой екип бяхте? А, от Бобрите, добре. Та, знаете, че имам толкова менеджери, аз мога да ви кажа и още една полза от това да може да бъдеш пред хора. Може да съберете 215 души в една зала, да ги карате да викат yes, оха, ебала, и те да ви се радват много. Което не е малка полза. Всички знаем, искам да ви разкажа една кратка история, всички знаем емблемата и на коя фирма е това, нали? Ето, познаваме. Вижте, тук на първите редове са дошли само отличници. Ама, колко от вас разполагат с устройство, на което на гърба има такава ябълка? Има хора, да. Супер. Някои се срамуват. Някои не се признават. Аз искам да ви питам, знаете ли защо отхапаната ябълка е символ на компанията? А, тук има предположение за Ньютон. Друго, ти кажи. Защото е работил в фирма за ябълка, която е дарявал ябълка. Това е хубава история. Не е това. Някой знае ли защо? Новата малко да може да се вижда как е проектирана. И това ми харесва още. Ти кажи, ми искаш ли? И това е хубава интерпретация. Кажи, Малинка. Малинка, оха! Не те чух. С цианида! Точно така. Е, тази история искам да ви разкажа. Защото съвсем логична история има за това, защо са избрали от хапаната ябълка.
Скоро излезе филма Игра на Колове, гледате ли го? Който не го е гледал, аз го препоръчвам, интересен е като филм. Но в него се разказва за живота на Алан Тюринг. През Втората световна война Алан Тюринг е гениален математик, който разбива кода Енигма. Чрез този код нацистските съюзници са си предавали съобщения. И разбирайки този код, твърдят, че благодарение на машината, която той създава изчислителна машина, която успява да хване кода и да подслушват реално нацистските съобщения, войната, Втората световна война, се съкращава с поне 2 години. По това време в Англия е било незаконно да имаш различна сексуална ориентация, а Алан Тюринг е имал различна сексуална ориентация. Со стил. За да избегне унижението и срама и наказанията, той инжектира циенит в една ябълка и отхапва парче от нея. Така слага край на живота си. Днес отхапаната ябълка на гърба на всички устройства на Apple всъщност символизира ценността на неговия живот и наследството, което получаваме. И аз много обичам тази история, защото представете си той колко неща ни дава. Днес не всички имаме такива телефони, дето се бършат, нали? Имаме екранчета, постоянно монитори, компютри. Ама какво наследство ни остави? Всъщност от ябълката, която е ценността на неговия живот, то отхапва едно парче заради средата, в която му живее. Аз вярвам, че всеки от нас е ценен и има талант. И е нужна само възможност да го прояви. Затова за мен е ключово да умееш да презентираш и да можеш да представиш това, което имаш. Своите идеи, да представиш себе си, да продадеш идеята си, да събереш последователи, да вдъхновиш хората. Някой да не е съгласен? Добре. Нали тази история имаше преди за цианида? Да, да. Благодаря ти, аз да съм сигурен. И всъщност, знаеки за ценността на живота на Алан Тюринг, помислете си колко хора познавате, които изживяват живота си и живеят като една обриска. За мене, и то от все по-ранна възраст, аз се срещам с много млади хора и ви казвам, наистина средата предполага. За съжаление, от нашата дяволката, която всеки от нас е ценността, която притежава, да се отхапва страшно много. Но това направи чалгата, това направиха жълтите вестници, това направиха реалите предаванията. Няма да се момента да се отклоняваме за това. За мен е ценно да минимизираме погрешките. И за това работя с млади хора и ще ви кажа какво ни пречи. Какво ни пречи да постигнем успех? Според вас какво ни пречи да постигнем успех? Ръцете. Супер, благодаря ти, ти си на правилното място. Друго. Самите ние си пречиме. Чували ли сте за понятието зона на комфорт? Какво сте чували? Какво значи зона на комфорт? Нещата, които правим ежедневно. Някой друг знае ли още за зона на комфорт? Какво включва в това понятие? Точно така. Там, където това, което познаваме, това, което можем, това е нашата зона на комфорт. За съжаление, както виждате от графиката, обикновено нещата, които си струват, са извън нашата зона на комфорт. И усещането, когато излизаме от зоната си на комфорт, обикновено не е приятно. То затова се нарича комфорт, а усещането е дискомфорт. От това са усещания като, примерно, паника, пресъхване на устата, ако се притесняваш и говориш пред хора, други физически проявления. Най-обичам това пред последното, на някой случвало ли му се? Като излизате от зоната си на комфорт. Но това са реални проявления. Тялото ни реагира по този начин, защото се сблъскваме с нещо ново. Сблъскваме се с промяната. Това, което ще направим днес, е всъщност да ви запозная с един от модулите на курса IKMB, който водя, защото умение не се учи отведнъж. Аз дори да ви разкажа тия неща колко са хубави, ще ви кажа къде ги прочетете. То е като с самолета. Като прочетете как се кара самолет, ще ви пуснат и да пилотирате. Днес мисля, че ще засегнем поне за мен една ключова тема, а това е елемента с невербално поведение и пречат ми ръцете. И излизането от зоната на комфорт обикновено се проявява, когато учим. Знаете ли през какви етапи минаваме, когато учим? Да. Кажи. Най-рече. Разкошно. Така, някой каза припадък, някой припада като учим. Това е сигурно при по-сложни теми, но първо, аз не знам и не мога. Това се нарича неосъзната некомпетентност. Това са хиляди сфери, за които ние в момента не знаем. Какво казваш? Неосъзната една дума. Добре.
Ще го оправим, ще кажа на този, който ми прави презентация. Следващия етап обаче, следващия етап е, когато аз научих това, това е осъзната некомпетентност. Аз знам, че то съществува, ама не го мога. Ето за хората в софтуерния университет, например, осъзната компетентност вече е, да кажем, PHP, Java, плюс, нали така. Обаче за мен това е осъзната некомпетентност. Аз знам, че това съществува, ама не го мога. И тук е разковничето. Тук е всъщност момента, в който ние започваме да учим. Тук се стига до припадък и до тия неприятни усещания. Когато правим стъпката към промяна, аз искам да знам, ама и да го мога. Е, това е осъзната компетентност. Докато аз го практикувам, аз го мога. Спра ли да го практикувам, аз не го мога. Колко от вас могат да карат колело? Аз да не съм дошъл на Тюр де Франс. Как карате колело? Ето такива отговори получавам обикновено. Но, като ви попитам как караме колело, най-лесно качвам си и карам. Нали? Няма, не ми обяснявате, така се карам. Аз ако не мога да карам колело, ми караш с ръце, благодаря ти. И като се кача и карам колело с ръце, хоп. Това се нарича вече неосъзната компетентност. Аз не го знам, а ако мога. Ето това става, когато правиш нещо дълго време, струпаш рутина, струпаш опит и това вече го можеш. Умението да презентирате, като всяко друго умение се изисква усилие, да е дълго време осъзната компетентност, за да го упражнявате и в един момент то ще стане част от това, което умеете. Ето за който работи презентации. Практика! Practice makes perfect. Нали така? Това го знаем. Добре. И искам да ви покажа графиката, която най-добре илюстрира този модел, през който ние минаваме. Това е графиката, която прави разликата и демонстрира какво е различното между успешните хора и всички останали. И веднага ви казвам, когато се сблъскаме с нещо ново, с различно, с промяна, първо го отричаме. След това му се съпротивляваме. Не, това не ми трябва, това зоната ми е на комфорт. До сега не съм го ползвал. Защо ми е това нещо? И всъщност, пътя, който преминаваме от резистанс към exploration, ето тази малка стъпка прави разликата между успешните хора и останалите. Защото хората, които бързо преминават това разстояние, те всъщност бързо учат, бързо се развиват. За останалите има хора, за които примерно е нужно, овчаки да видя сега той какво ще направи, да видим какво ще стане. Аз ще звънна и на този да видя той какво ще ми каже. Аз ще прочитам малко. Никой не е поснал във Фейсбук. Поснаха, никой не го е лайкал. Я да изчакам да видя какво ще се случи. И тогава аз ще направя стъпка в посока промяна. Но този, който вече го е направил преди половин година, той е тук, аз те първа започвам да кретам. Този модел е ключов за ученето. Аз си казвам, напълно отговорно, по образование съм психолог. Мислих в началото да казвам, за да не си тръгнете много хора. Но да знаете, не е страшно. Страшно е обикновено, ако човек се смее при психиатър. Да плашиш при психолог, не е страшно. Гарантирано ви казвам, всички минаваме през този модел. Разликата е със скоростта, с която минаваме. И тези от вас, които искат да учат, които искат да се развиват и бързо приемат нови предизвикателства, те са успешните хора. И аз се радвам, че в залата има толкова много успешни хора. Защото това, което ме провокира да направя една стъпка в страни и да направя тази стъпка всъщност в посока излизане от зоната на комфорт, е една история. Някой от вас може да е чувал, но тя е историята за едно малко момче на 6 години, казва се Панчо. И спава редовно си следобеден сън. Един следобед. В стаята до него спи малкото му братче, новородено меме. Бабачката, 18 годишно момиче, решила да се разходи с автомобила на гаджето си, нова кола, кабрио. И така и така децата спът, решила да заключи вратата. Ако случайно Панчо се събуди и падне по стълбите, какво ще обяснява на майка му? И излязла да се разходи. На първи етаж пламна пожар. Не е ясно дали от камината, дали от искра от късосъединение от някои от уредите, но пламъците бързо стигнали до втория етаж. Панчо се събуди от кашницата на бебето. Станал и опитал да отвори вратата, но тя била заключена. Опитал да отвори и прозореца, но било невъзможно за малките му ръце да освободят предпазите. А дори и да успеел, след това щяло да се наложи да освободи телените в заграждения, които родителите му поставили за безопасност. Когато гасили огъня, всички се питали само едно. Как това толкова малко момченце, само с една закачалка, успяло да разбие прозореца и телените заграждения? Как е понесло бебето в раница, спуснало се по корниза и е преминало за съседното дърво? Как е спасило живота си и този на братчето си? Стария пожарникар, човек мъдър и с много опит им дал отговора. Панчо е бил сам.
не е имало кой да му каже, че няма да успее. Успехът, както видяхме, се зависи само от нас. И аз много обичам тази метафора на Тони Робинс, който ни казва, че успехът не е нужно да е голяма промяната, за да го постигнем. Не е нужно да правим големи скокове, големи стъпки. Представете си, там малинка, виждате ли го? Виждате ли тук? Оха, благодаря ти, виждате. Това е топче за голф. В малко по-увеличен, зумно. Какво правим, като ударим топчето за голф от тази страна? То тръгва в тази посока, нали така? Е, промяната може да е само 1 сантиметр, ето тук, да го ударим в тази посока. То тръгва в съвсем различна, посока вече. И ако след един ден промяната не е кой знае колко, представете си след една седмица къде ще е вече топчето, след един месец. Преди 9 месеца аз бях служител на заплатка с работно време. Днес вече трети курс направих ITMB, работя с ученици и студенти и съм днес тук, за да ви разказвам колко ни пречи сърцето. Така че благодаря ви. Промяната не е обидена. И това, което всъщност, за което ще ви говоря и което ви предлагам, е избор. Всъщност, преди да ви разкажа за избор, искам да ви пусна едно видео, за да ви покажа, защото така може би звучи интересно, различно, обаче искам да ви покажа как реагираме ние на промяната, как реагираме, когато видим нещо ново. Аз ви казах soft skills, не техникал. Правиме разликата. Виждате ли как реагираме, като видим нещо, което може да си дадем обяснение? Физически си тръгваме. Did you see it? Да, това беше много експресивен. Сега, веднага искам да туширам, ако има такива расистски мисли в някаква посока, не само за негрите. Всички реагираме по този начин, когато видим нещо различно. И това става ежедневно. Чували ли сте и приказката за шопа, който седи в зоологическата градина пред клетката на жирафа? И 30 минути седи и гледа жирафа. Накрая какво казва? Ете, такова животно няма. Е, по същия начин, той просто няма с какво да го свърже. Така реагираме ние на промяната. И всъщност, който е готов да приеме, че съществувате такова животно, той постига повече. И това, което ви предлагам, това всъщност технически пак. Защото социологическият анализ на живота, който аз направих, е следния. Живота ни е 1% сега. Настоящия момент, който отлита, сега е друг, сега е друг. Останалото са спомени и мечти. Със всяка година спомените стават все повече за сметка на мечтите. Знаете ли какво става, когато спомените стават повече от мечтите? Точно така, започваме да устаряваме. Аз вярвам, че за младите хора графиките изглежда по-скоро така и можем да повлияем още днес на мечтите. Това правя, това е моята инициатива и днес ще ви запозная с елементи от това, което правя, защото вие ходите на различни курсове, нали така? Трупате различни умения, така ли е? Да. Признайте си, бе, хора. Това, което аз обичам да казвам е, че всеки от нас си носи по едно куфърче. Ама колко е голямо си зависи от нас. И в него ние трупаме. Кажете ми на какви курсове ходите, какво развивате? Ето, примерно знам, има Java, има PHP, още. Бях на Антони Робинс във фонда. Супер, ходил си да гледаш Антони Робинс, пил си от извора. Прекрасно. Друго, на какви... учите езици, нали така? Ма то английски, френски, испански, още, на какво ходите, какво развивате? Ходи ли някой на танци? Да. А, ето, това са умения.
Ходи ли, свири ли някой инструмент? Пиано, китара? Ето, ама това са умения. Това са умения. И аз ги наричам ключета, които ние си носим в нашето ковърче. То е невидимо, слава Богу, не тежи. Обаче, трупайки повече ключета, какво ни дава това? Дава ни възможност в един момент, като се сблъскаме с врата, ние да имаме подходящия ключ и той ни носи успех, защото ни отваря повече перспективи. Умението да презентираме е още едно ключе, което отваря врати. Но то е, не мога да кажа по-ценно, но достатъчно ценно, защото дава възможност и на останалите ние да ги демонстрираме. Ако си знаете английски и си седите вкъщи и си държите сертификатите, то си е само за вас. Ами излезте и покажете, че това го можете. Може да ви донесе даже пари и успех. Така ли? Да. Ей, добре, ще се съгласява тази помоля. Добре, сега ще ви помоля, защото гледам, че се поразсеяхте. Искам да направим следното нещо. Оставете за момент това, дето държите в ръцете си. Телефони, води, компютри. Влизи бързо, бързо. И ще ви помоля всички, виждате ли ме? Да. Кръстосайте си ръцете ето така отпред. Ама ще ви помоля пръстите да са през един. Има ли хора, на които левия палец е отгоре? Аз се вижте хубаво палец. Който ме знае, ляво е тая ви страна. Да, дясно е тая. Има ли хора, на които десния палец е отгоре? Супер! Сега ще ви помоля, разделете си ръцете и кръстосите така, че другия ми палец е отгоре. Какво е усещането? Гадно, различно. Какво ви се иска да направите? Ето, върнете си, искам и се да се... Ето това е, ето това означава излизане от зоната на комфорт. Да се върна там, където си работи, там, където ми е познато. Защото иначе другото е различно и неприятно. Обаче, кога си струва да направим промяната? Когато имаме значима цел, така ли е? Да. Когато нещо си струва за нас. Еми, аз ще ви кажа, на кой е десния палец беше отгоре? Няма да видя колко души. Казват, че това е профила на най-успешните хора. Стив Джобс, Бил Гейтс, Доналд Тръмп. Много се радвам, че в залата има такива хора! На кой левия палец беше отгоре? Я да видим. Казват, че това са хората, които се целуват по-добре. Сега, предполагам, че ще почнете тренировки вече да се смеете палеца. Дайте да го направим след семинара. Но, искам да ви покажа една картинка и първо правя оговорката. Моля ви, който не я е виждал, в началото да остане по-пасивен, а за останалите да ви кажете какво виждате. Оп! Вече има хора, които я виждат за първи път, аз познавам по реакциите. Добре, какво виждате? Делфини. Абе, помоли хората, които я виждат. Ако виждаш делфини за първи път виждаш тази картинка, човек, ти си първия човек на 20 години, който не се срещат. Кажете ми какво виждате на картинката? Вътре в бутилката. Е, Бог, имаме един честен човек, който виждате. Сега, аз ще ви кажа, че на тази картинка има и делфини. Верно е. Къде? Идвам да показвам. Само да видя дали това ще ме... Оп! Да показвам. Първият делфин, сигурно, който така ви е най-любопитен, ето. Видяхте ли го? Този видяхте ли го? Ето още един. Ето още един. Ето и тук има. Тук един. Видяхте ли? Едно малко между тях. Сега видяхте ли делфините? Добре, радвам се. Тази картинка е показвана, правен експеримент и е показвана на деца до 7 годишна възраст. Не се притеснявай. Тук един колега реагира. Не, те виждат само делфини. Сега тук вече се включиха психолози с подсъзнанието. Не е подсъзнанието. Това е свързано с нашия опит. С нашия мира опит. В детските картинки предполагаме, че няма много мъж и жена, които се прегръщат в такива скок пози. И затова децата виждат веднага това, което им е познато. Нали така? Това е в зоната им на комфорт. Върху тази картинка може да си говори много, свързана с нагласите, но аз искам да фокусирам върху зоната за комфорт. Защо вие видяхте мъж и жена, които се прегръщат? Тук ми казват тестостерон. Вариант на отговор. Добре, питам ви. Вие не сте ли виждали делфини, бе? Знаете ли кой е делфин? Явно по-малко делфини сте виждали, отколкото тази картинка. Добре. Еми, това е... Тук влизаме в детайли за това кой какъв вид филм е гледал, но няма да го обсъждаме. Знаете ли, кой е най-големия страх?
правено изследване 90-те години в Щатите. Чували ли сте кой е най-големия страх? Кажи. Именно, страха от говорене пред хора. И сега ще си поговорим за това и веднага ми питам, защо според вас това е най-големия страх? Според изследването, това е преди страха от смъртта, преди страха от финансовата криза, от асансьори, от насекоми. На първо място е да говоря пред хора. Защо според вас? Всички очи са насочени към говорещия. Всички ме гледат, точно така. Това какво казахте? Това е защото се го прави, както не знам статистика. Това е статистика, но това е усещане. Сега, ако ти дам да сравниш страх от това дали ще падне самолета и дали ще говориш пред хора, сигурно ще избереш самолета. Но като те попитам... Ако си падал от самолета, обаче... Значи такива сигурно малко може да срещнеме, но... Благодаря ти, пример е хубав. Изследването е правено на хора, които не са изпитвали тези страхове до сега и затова казват най-честни на страната страх, а не най-големи. Ами, няма да се съгласа с тебе, но за момента не искам да влизаме в детайли. Който иска нека да... Аз за това ви казвам, това са изследвания. Може да ги проверите, може да прочетете. Сега ще изгубим време, за да те убеждавам, но на края на семинара може да ми кажеш какво мислиш. Тук споделихте нещо. Защо? Това е най-големия страх. От отрицание, какво ще кажат другите? Защото във всеки от нас е заложено, ама това става несъзнателно, не е нужда да сте го чели, но усещаме, че излизайки тук, сега в момента 215 души, това са 430 очи са в мене, нали така? Аз няма как да прикрия колко съм уверен. Няма как да прикрия как се чувствам. Няма как да прикрия колко съм компетентен. Може би първите 5 минути ще успея, но след това ще почне да излиза наяве. И усещането, че аз ще се изложа, е много по-силно. Този страх от притеснение, от излагането пред хора, е много по-силен, отколкото от останалите. И това е заложено в нас, във всички. Страха от това дали ще ме одобрите, дали ще ме харесате. Умението да говориш пред хора е свързано с преодоляването и на този страх. Разбира се, има и елементи, които са свързани с освен да преодоляя страха. Мен не ме страна да седа пред вас, аз да постигна целта си, както казахте, да имам ясно послание и в крайна сметка вие да си тръгнете с нещо, за което сте дошли. Нали така? Не, аз просто съм си говорил, вие да сте ме гледали, бе, много интересно беше. И... Кои са нещата, които ни пречат тук, като презентираме? Айде да видим кои са факторите, които ни влияят. Моля? Много добре, да, за това сме се събрали. Всички имаме и какво? Излизаш и изведнъж, чакай сега, аз ще ви кажа след малко. Кажете още фактори. Добре, ръцете. Мислим за ръцете, давай. Как те гледат хора? Как те гледат? Още? Паразитни думи. Още? Какво се шушукат? Какво се шушукат? Стойка. Още? Глава. Дали ми е така или така? Да, трябва да хубаво, трябва да мисли за главата. Дали са ми привлякал вниманието? Още! Как да задържа вниманието? Добре. Някога дрехи, грим, някакви неща съвсем дребни могат да те разсеят и да... Вярно е! Вярно е! Ама дайте малко по същество, аз правя презентация. Ама така, аз имам едно изложение, нали? Подготвил съм си нещо да ви кажа. И за това мисля, така, имам проектор, нали така? Ама аз трябва да мисля и на кой слайд съм, той да кореспондира с това, дето се говори. Още какво може да ми влияе? Ето там на хората им е топло. Ама влияе ли температура? Още какво може да ми влияе? Шум, светлина. Колко фактори изборихме вече? Миризма. Да, неприятен, ако от първия ред на някой е разпечел. След футболен мач, но да не влизаме детали, благодаря ти, и това не ми е! Ама верно е сега, извинявайте, аз съм дошъл да поработя. Добре, ето това искам да ви покажа. Презентирането е като жонглиране. Има страшно много фактори и ще ви разочаровам. Няма как да влияе върху всички тях. Няма как да мисля аз за всяко едно нещо. Защото докато се фокусирам върху едно нещо, съзнанието ми работи така. Аз докато се фокусирам върху едно нещо, не мисля за останалите. Кажете ми според вас как мога да предотвратя този риск, защото сега в момента изборихме, че жонглирам в момента с поне 12 неща. С практика, точно така. Фокусирам се, упражнявам нещо и той идва тук и вече не мисля за него, като колелото. И аз знам, че то си върви. Следващото, още нещо, което ми влияе. Ама някой ни задава въпроси, нали така? Ме много кофти. Сега, дошъл съм аз, казваш ти дрехите. Сложил съм си най-хубавата риза. Подготвил съм си една хубава презентация, върви ми проектора, нали, нямам технически гафове. Ръцете знам какво да ви прави, защото ми задава въпрос. Защо ми питаш сега това нещо? Аз всичко толкова мисля и съм си подготвил. Въпросите ми също ли влияят?
въпросите върху тях няма как толкова да се подготвим, защото в крайна сметка това са, вие сте хора, за първ път се виждаме с някой от вас, нали така? Аз не знам какво ще ме питате. Но ако аз съм минимизирал шанса да мисля за останалите неща, правил съм усилия в тая посока, да се упражнявам, да мисля върху това, да знам какво се случва, да тренирам, в един момент аз жонглирам с по-малко топки. Така ли? Е, днес ще се фокусираме върху едно нещо, всъщност върху две неща и това са ръцете. Съгласни ли сте? Кръстих семинар, ръцете ми пречат, защото е едно от ключовите неща. Сега ще си поговорим малко за това ръцете, колко са експресивни и всъщност колко много информация ни носят. Но, преди това искам да ви кажа следното нещо. Има три вида комуникация, които ние използваме при общуване. При презентиране също. Невербална. Кое е невербалната комуникация? Ръцете, езика на тялото, некако, да, освен ръцете, има и крака, моля ви се. Крака, торса, глава, всичко свързано, всичко извън думите. Това е невербалната. Добре, паравербалната, чували ли сте? Това не са паранормални явления, досиетата, хикс, извънземни, не. Това е тона, интонацията, това е начинът, по който изговарям думите. И вербалната, кое е? Това са самите думи, да, изложението. Добре. Айде много бързо да направим следното изследване, понеже преди 3 дена тук се виждах с няколко от колегите ви, ще ви помоля те да не са толкова активни, но за останалите, кажете ми според вас, докато си общуваме, на кое отдаваме най-голямо значение? Ето е невербалната, ето е паравербалната, ето е и вербалната. Невербалната. Колко? Един по един зал, колко процента ще ги разпределиш? Невербалната 70. 70. Паравербалната 20, вербалната 10. Добре. Тук казвате нещо. Предположение? 80, 10. Така ли? 80, 10, 20. Добре, други предположения? Само един по един, моля ви, ето тук една дава дигна ръка. За мен е паравербалната е 90, невербалната е 5 и вербалната е 5. Вербалната е... Ай, другите по 5. Добре, ето виждате, имаме тук двама души, които предполагат, има някой, който предполага, че това е по-стимулно. Има ли някой, който смята, че на думите отдаваме най-голямо значение? Не, че е правилно. Не може на вербалната толкова малко, как няма да се слушаш какво говориш на сигнал. Дай ми проценти, по 33 да ги сложи. Добре, благодаря ти, много готино. Той е 33, нали? Добре. 58 и 7. Значи, аз помолих някои хора, може да след малко си подава, иначе някой е чувал. Има ли някой, дето смята, че думите имат най-голяма тежест? Не, не. Кажи ми как ги разпределяш процентите. 10, 80. Благодаря ти. Много хубаво, защото, показвам ви го, защото винаги в залата има хора, това ако не си чел изследване, както колегата очевидно ме направил. Моля? Не знаеш, че можеш също нещо. И това е така, да. Но в аудиторията винаги се срещат хора, които... Това е, аз провокирам вашия опит, които си мислят, че в крайна сметка няма как думите да не му казват значение, нали? Аз ако не говоря, какво щехте да разберете, ако аз бях влязал тук и... Ама и паравербалното си отвори устата. Добре, дори да включим и паравербалното. Нали, какво щяхте да разберете до момента? Така че, има значение и думите. Аз ще ви покажа верния отговор. До тук нямаме участник познал верния отговор. Имаме хора, които са близо до него, но колегата го спомена преди малко. И изследванията са от 72 година и до момента само се потвърждават. На думите отдаваме най-малко значение, само 7%. На паравербалната комуникация 38%. И най-голямо значение отдаваме на невербалната комуникация, на поведението. Как ви се струва сега това? Тупо, а? Спираме си имейлите. Не! Искам веднага да направя оговорката, защото знам много често, не много често, всеки път, когато стигна до тази тема в обучение, има хора, които казват, не е вярно, аз ако не говоря, нищо няма да стане, това са глупости и така. Винаги има такива хора, аз ще ви оставя да се убедите сами, не искам сега да отнемаме много от времето на останалата част от аудиторията, но
Пробайте да прочетете, да видите какво се случва, защо това изследване има такива резултати. Аз ще ви кажа веднага. Не е, че думите нямат значение. Не е 0%, нали? 7 не е 0. А има науки, има различни сфери на професионални занимания, където има терминология. Как да го опиша невербално? Няма как. Ние си говорим, всъщност това ни различава и от животните. Ние сме хора, именно защото си общуваме чрез езика, така ли? Но, право оговорката, това е 100% гарантирано вярно в моменти, когато има емоция. А ние сме хора. Когато емоцията, когато демонстрираме някаква емоция, безпогрешно, ако тя се разминава между това, което казвам и това, което изразявам в тялото си, всички разпознаваме емоцията на тялото. И не чуваме това, което казваме. Така повече ли ви допада? Не, сигурно ли можете да се противи, кажи? Аз не мисля, че ръцете оказват някакво толкова голямо влияние, защото, примерно, вие с тези ръкомахания, вие можете и без тях. Важното е как ще ни го предадете, с каква интонация ще го кажете, с какво чувствате, така хората разбират. Сега ще го направим. Добре, сега, кажи. Аз имам ръцете, защото аз имам ръцете. Само моля ви, защото... Моля ви, защото колежката искаш да сподели. Аз съм взял много тези, които точвам ръцете и знам, че е много важно и по-добре да помагаш. А, така. Не съм съгласен с вас, ама няма сега. Не, дей, аз сега ще си поговорим и за трите вида комуникация и ще ви го покажа. Защото за мен е важно вие да го усетите. Моля ви, както сте седели на столовете си, да си ги, просто да ги издърпате до края, че да се опрат в задния чин, в задната маса. А така, всички, за да не се опирате напред. За целите на семинаре, дошли сте така и така, пробайте бъде. А, и както сте седнали така, ще ви помоля всички да се наведете надолу и да се отпуснете. Няма да сменям слайдовете, това, което показвам, няма да е кой знае колко важно, просто се наведете надолу за целите на упражнението. Наведете се, отпуснете ръцете надолу, отпуснете главата надолу и просто повтаряйте след мен. Ако се насмеете, ще може да е по-полезно. И просто повтаряйте след мен. Аз съм щастлив! Чувствам се прекрасно! Това е един изключително хубав ден за мен! Супер! Айде сега ми помоля, ще ми помоля да се изправите! Изправете се! Изправете се всички! Виждате ли ме? Ей, там не виждате от екрана. Виждате ли ме? Сега ми го добажа да ме виждате. Хубаво се изправете, гърдите изпъчете напред, ръцете изпъдате нагоре. Ама не напред като някакъв зомби така, не това като крилца, нагоре изпъдате. И брадичката сочи нагоре. И кажете, аз съм щастен. Чувствам се ужасно. Това е един много кофти ден. Седете си! Какво беше усещането? Какво е усещането? Не, не, по пути го речил. Кое беше водещото? Кое беше водещото? Езика на тялото. Еми, ще ви убеда ли, че така се чувствам зле? Или ще ви убеда ли? Леле, колко ми е толкова чувствам. Много се радвам, че съм да. Вие сте страхотни. Е, това искам да ви кажа. Когато има разминаване, безпогрешно вярвам. Ама, ядете си една вкусна супа, идва домакинята и пита, хареса ли ти? Много е вкусна. А, що се смеете, бе? Нали думите имат много голямо значение? Аз обидих ли я жената? Ето за това искам да ви кажа. А при презентирането няма как да няма емоция. Защо? Защото презентира човек. Защото ако ви го пусна да си го прочетете, да, тогава думите имат 100% значение. Въпреки че, дори в писмената комуникация ние намираме начин, ние чувстваме нуждата да се изразим и невербално. Кое е невербалната комуникация при писане? Емотиконките. Пунктуацията е паравербалната комуникация. Защото в паравербалната комуникация има значение дали ще ти задам въпрос или ще ти кажа, че това се прави така. Но точно така, във всички социални чатове мрежи има различен голям набор от точно от различни емоции. Защото усещаме, че като напиша нещо, няма как да предам точно това, което искам и търся подходяща картинка, така ли е? Е, в чата търсиме вариант. Какво казваш? С най-богатия речник аз няма да разбера, че ти си много доволна, ако не те видя и ти по някакъв начин. Просто ти, кажи ми, добре, пускай правя, пускаш усмивки. И докато пишеш в Viber. Да,
А, да. Еми тогава повече не дей. Благодаря. Е, за това говоря. Няма как в имейл, в имейл, в корпоративния свят, моля ви се, не слагайте усмивки. Значи не. Някъде не е добре прието. Сега вече зависи от корпоративната култура. Вие знаете в каква среда работите. Аз обучавам доста компании и да ви кажа, примерно в фармацевтичните компании, там е по-строга организация. В банките също. Някак си усмивка, намигане, не е много добре прието. Но, ето ви още един вариант. Имам една приятелка, която от години живее в Португалия. И преди време тя беше поканила баба си и дядо си на гости. Тя учи там, след това се ожени, има семейство и ги покани хората. Те не говорят португалски. Две седмици на гости на внучката, разбира се. Един ден дядото решил да се разходи. И да сготви нещо. Търси магазин, за да сготви на внучката, като се прибере. Обаче, като не говори португалски, какво да прави? И почва да спира, не вижда магазин за хранителни стоки, и почва да спира хората. И спира някакъв човек и иска да го опътат къде е магазин за хранителни стоки. И всъщност иска един конкретен продукт. Знаеки за силата, не знам дали интуитивно или е чел, но за силата на невербалната комуникация, първото нещо, което почва да прави е... И човека отсреща любезен, нали спрямо, ама... Не могат да се разберат, дялото попорит. Не. Сега какво иска този човек? И тогава той се сеща, че може да включи и паравербалната комуникация. Добре, трети опит, защото явно сега може пък да го досъда на човека, но прави следното нещо. Дали са се разбрали и го напътил? Ами да, и след това е направил кекса, който иска да направи. Това искам да ви кажа. Много е важна вербалната комуникация. Много е важно това, което казвате. Обаче това, което изразявате, е пъти по-важно. И ръцете... Пак това е по-скоро несъзнателно, но ръцете са много силни. Те демонстрират много силно това, което правим. Освен това, знаеки, че това е така, че те са много силен инструмент, ние подсилваме, обикновено с тях подсилваме и посланието. Затова днес ще видим как ми пречат ръцете и аз вярвам, че ще си тръгнете една идея по-осъзнати следващия път, като правите презентация, дори да е на работа, или просто за кеф да съберете 200 човека, за да викат ебала, ще мислите върху това, какво правите с ръцете си. И следващо искам преди да стигнем до ръцете, обаче да ви кажа и за другия вид. Това е паравербалната комуникация. Тя включва тези 5 фактора. Това са 5 фактора, които ни влияят, обаче виждате много повече от вербалната. Това е темпото на гласа, скоростта, с която говоря. Някои хора не успяват да говорят толкова бързо и да ви дадат много информация. Други просто говорят по този начин. И това е техният начин да се изразяват. Нали? Това е много индивидуално. Въпросът е, че може да влияете по този начин. Когато говори някой бързо, какво по-скоро издава това нещо? Нервно. Да, може да е нервен, може да е притеснен, точно така. Често е така. Може да е новен, а може просто да си говоря с поговорка, да, аз познавам такива хора и на мен ми трябва много време да асимилирам информацията, която ме заливат. Добре, другото е силата на гласа. Сега, аз говоря достатъчно гръмогласно, обаче ползвам микрофон. Когато да говоря по този начин, и преди малко, докато ви разказах историята за Панчо, усетихте ли, че започна да намалявам, защото тя е по-емоционална. По този начин може да повлияеш на аудиторията, ако го правиш съзнателно. Но ако искам да ме чувате и първо да ми задържа вниманието, така може би ще ме слушате излезли да ми гласа. Това е силата на гласа. Тембъра е нещо индивидуално. Тембъра си е нещо, което ни е заложено. И аз много обичам да давам примера за тонова фонтен, се казва. Чували ли сте това? Ето това е човек, тук някога е чувал. Значи това е човека, който, ако наричат го кръстникът в Холивуд, но това е човека, който всички сме чували. Той озвучава всички американски трейлери. Един специфичен глас. Откриват, защо го викат кръстника. Има много, много, много добри хора, които озвучават и филми, и трейлери, но специално не го посочват, защото установяват, че гласът му е такава чистота, че отзад няма значение дали терминаторите се бият, дали домакиня дрънчи с течера, дали Годзила руши Нью Йорк. Ние разпознаваме гласа му и го чуваме. Той е просто някаква специална частота, различна от стандартните частоти, на които говорим. Та тембъра е нещо специфично. Джо Боросич, ще разпознаете ли като го чуете? Да. Ей, това е тембъра.
Актьорите могат да си играят с тембъра. Това влияе много. И интонацията. Какво е интонацията? Ето преди малко си говорихме, да, когато ви задавам въпросително изречение. Нали? Ето това е интонацията. Ние сме учили за интонацията. Препинателните знаци са водещи. Но в комуникацията ние го ползваме. Не говорим равно. Ключово нещо. Онзи ден го разказвах на ваши колеги. Имах една доцентка в университета. Тя влизаше. 40 минути е лекцията. Тя влиза. Мълчи. Тихички кротки. Слага се листата. 40 минути! Аз заспивах. Значи силно, високо, обаче монотонно. Ние не си говорим така в ежедневието. Докато разказвате на свой приятел за някой хубав филм, който сте гледали, не му разказвате. Гледай този филм, защото беше много хубав, там играха много добри актьори, беше много впечатляващ към ефект, нали? Ама същото нещо важи за презентирането. Обикновено, когато човек се притесни, си мисли точно това и това е измамата, че аз трябва да си кажа думичките. Не. Аз трябва да си кажа думичките, но така, че те да стигнат до аудиторията. Не се, не е спрямо тебе, моля ти се. Слушай. Добре, и за парвербалната комуникация, само преди да продължим, искам да ви пусна едно клипче, което много хубаво иллюстрира, поне на мен ми е много любимо. Сега, знаете, пак с техническите средства ще трябва да поборава. Across all the films that you've done, you're funny, you're sexy, you're dramatic, you're drunk, you're boring, you're never boring. So I thought I would prove it to everyone in case anyone questioned me on that. This is an oatmeal recipe, and I would like you to read it, but I would like you to read it sexy. Small saucepan. Bring 2 cups of water to a boil. Oh, maybe you're honey. Stir in oats. When oatmeal begins to thicken, reduce heat and simmer, stirring occasionally for 30 minutes. 30 minutes? But you're going to read it as a woman in labor. Oh my God! That's what okay. I'm trying to get. A track report. A track report. Okay. But you're in labor. Let's take a look at your Tuesday drive. Heavy backup as usual. On the off. Oh my God! I'm 17. It's a downtown. Okay. You've got a jackknife, big rig, in the 2-lane. 101 Westbound at Balboa. The first recorded instance of sandpaper was in the 13th century, mother. When crushed shells, seeds, and sand were bonded to parchment using natural gum. Okay. Аз сега да ви питам, що се смяхте на това, което чете, много ли беше смешно? Да. Или това, което чете, как го четеш? Заради това, аз това ви казвам, безпогрешно разпознаваме. Сега, тези от вас, сигурен съм, че има хора, които продължават да се съпротивляват и сигурно имате, ще кажете, не, аз това интересно звучи, ама не, аз ще си говоря и това е важно, което го говоря. Важно е.
Въпросът е, че в момента, ако тръгнем да спорим, аз да ви убеждавам, все едно да ви убеждавам, че Земята се върти. Значи не искам да влизаме в такива детайли, който пожелае, но показваме в момента, това е трек модела. Има хора, които ще кажат, не. Обаче ще приберат, ще прочетат, ще питат някой друг и ще видят, това верно, че е така. Всъщност може би малко да е бил прав това. Там на семинара. Така, има и такива хора. Други всъщност може да си кажат, и верно. Аз ще обръщам внимание на тялото си. Аз за това правя обучение. Защото няма какво да уча да презентирате, ако вие ще презентирате нещо, което е във вашата област. Еми, вие си знаете думичките, вие сте си ги подготвили. Излизате и ги казвате. Обаче, аз продължавам да вярвам, а и не съм само аз, те затова ми плащат корпоративни сега. Това не е лошо. Защото ги обучавам на това. Но там установяват, че това е умение и аз трябва да мога да го правя, за да всички тия думички, които съм си подготвил, да имат ефект. Абе, кажете ми, може ли да се научите да плувате по учебник? Да прочетете един учебник и след това да ще кажете, че мога да плувате. Теоретично да, като ти хвърля басейна, какво ще стане? Не, ще нагълташ вода. Еми, точно това ще видим, не знаеш, защото това е, ето това е като всяко друго умение. Може да прочетеш, да знаеш какъв е принцип, ама като се сблъскаш, изведнъж, опа, всички ме гледат. Аз трябваше да кажа нещо, имам презентация, техниката не работи. Аз бях и за съм, че в телях ли ще погледнах, къде си държа ръцете. Ето за това ви казвам, за това е умение. И знаеки върху нещата, върху които може да влияем, че можем да ги контролираме, това ще ни донесе резултат. Искаш да споделиш нещо, кажи. Да, има световни шампиони в плуване, които са изучавали доста сериозно различни работи, като хидромеханици. Вярно е, те си. Доста помагат. А, така. Е, това противоречи ли на това, което каза? Ако те никога не са влизали в басейна, са изучили хидромеханиката, ще стане ли? Той човек се класира ли изобщо за световното? Значи аз ти гарантирам, че се отдави до стълбът. Е, това искам да ти кажа. А иначе, че е добре да върват за ръка, ръка за ръка. Ето затова ви казах, курса, който правя и това, което днес правя, всъщност, обикновено курсовете са до 12 души. Това се нарича групова динамика и за да е максимално ефективно и полезно за всички, които аз обучавам, гледам да не надхвърля тази бройка 12 души, за да може всеки да си вземе колкото може от курса. С 215 ми е малко за първи път. Обаче предизвикателство, извън комфортната зона, но аз обичам да го правя. Обичам да излизам извън комфортната си зона и ми е приятно в интерес на истината. Със сигурност няма да си тръгнете с толкова полза, колкото ако бяхме само 12 души, но за мен е ценно, че ще ви запозная с ползата от това, което правя. Та, да се върнем на паравербалната комуникация. А, още нещо само ще споделя, че курса, който правя, понеже знам, че нещата трябва да се учат постепенно, бавно, стъпка по стъпка, аз всъщност ви върна басейна на стълбата, така че да може да стигнете и следващия път да знаете какво да правите. След това малко по-далече, така че да има върху какво да разсъждавате, как аз си вада примерно от ясната и лявата ръка. И така ще се приберете. Следващия път още малко по-далече, и всъщност в края вярвам, че мога да ви пусна където и да е на точка в басейна и вие да се приберете. Останалата част вече зависи от вас как ще се усъвършенствате. За мене това е модела на учене. Стъпка по стъпка няма как да започнем от вратата за краката. Нали така? Така че, да, това с биомеханиката е хубав пример, но те надали започват и с това. Първо ги намокрят, с дъска. Аз не съм ходил на лодка, плуване, но предполагам, че. Аз съм ходила изкрив ради казва. Супер, и после го правиш, нали? Ако само ти кажа, не го правиш. Ето, много добре, благодаря ти. Ти си ви най-ценният помощник днес. Благодаря ти. И това, за което ви разказвам, свързано с паравербалната и невербалната комуникация, които влияят 93% при едно представяне, при една комуникация, се базира на изследванията на Пол Екман. Чували сте го? Да. Върху неговите изследвания стъпват и всички сериали, на които много се забавляваме. Това е какво се излъжиме, Шерлок Холмс, Вместо престъплението. Гледате ли? Да. Там много често дават някакви обяснения, само че те не ни дават цялата информация. И затова изглежда малко, чакай сега, той мигна, значи така лъжи и ние си го запомняме това нещо и от тук нататък търсиме как някой като мигне лъжи. Не. Има доста по-задълбочени анализи, но в тия филми не ни дават цялата информация. Все пак, Пол Екман какво прави? Той установява, че в целия свят има 6 базови емоции, които всички ние разпознаваме безпогрешно.
Ама няма значение дали е Монголия, Япония, Швейцария, Канада, Бразилия. Навсякъде ние разпознаваме тези емоции. Затова ви казвам, ние много бързо оценяваме това, което се случва като, като противоречие или като синхрон на думи и език на тялото. И тези шест базови емоции са, аз този път се подготвих, за да не забравя някой от тях, но това са щастие, страх, изненада, гняв, отвращение и така. Навсякъде по света ви ще разпознаете, когато някой изпитва някои от тези емоции. Без значение какво ви казва. И какво прави Пол Екман? Тоест той прави изследвания в Нова Гвинея, там където, например, нямат дума за щастие. Но той казва на хората, представи си, че идват всичките ти приятели и ти си много доволен от това. Как ще реагираш? Човек си така. След това му казва, представи си, че виждаш глиган, който е на пътя, отдавна умрял и мирише лошо. Как ще, какво ще изпиташ? Ето и по този начин той... Какво казваш? По този начин той всъщност... Да, я скрадва човека, да. А по този начин Пол Екман също поставя основата на... Това е клон от науката, но е много важен и много интересен за свързан с невербалното поведение. И сега ще ви покажа всъщност всички емоции, които, всички, които разпознаваме без погрешно. И така, стигнахме до темата за невербалното поведение. Веднага ви казвам, може да се приберете, може вече да сте и чели, но да отворите всякаква литература. Аз продължавам да чета. Ето, продължавам да чета, за да видя какво, с какво да съм актуален, кое да съм адекватен. Гледам клипове. Имам много хубави клипове на National Geographic, на Discovery Channel, които именно анализират, психолози анализират поведението на различни личности в отделни ситуации. И аз продължавам да се развивам в тази посока. Но основното нещо е, след това отивам и практикувам. Та, в тази литература аз примерно прочетох и може да видите следното. Че най-подходящият модел за невербално поведение по време на правене на презентация е отворена поза, защото демонстрира увереност и доверие. Главата е леко настрани, което показва експертиза и, и познание. Усмивка, разбира се, което показва позитивизъм и приветливост. Леко приклекнал, което показва готовност и енергичност. И винаги с лице към аудиторията. Та, ето с това може да си тръгнеш от една книга. В книгата ще знаеш, о, така се прави презентация. И аз се влизам и си правя презентация. Значи, докато не го направите, няма как да знаете кое е верният модел. Ама много хора в България, това е много характерна наша черта, че решаваме, че може всичко, ама много бързо. Я, Пешо го може. Значи, аз го мога. Познавам една колежка на жена ми, която два пъти е ходила на курс по йога и след това заявява, как ще стане инструктор по йогата? Това е много готино. Ама чакай малко, бе. Как така ще стане инструктор по йога с два урока? Ама тук много бързо решаваме, че го можем. Истината е, че аз до момента се сета наистина трудно за хора, които те изборя на пръстка на нация ръка, които умеят да правят презентации в България. Хора, с които съм се сблъсквал. Аз съм обучавал много менеджери на високи позиции, казвам ви в нашите компании в България. Това е нещо, което иска практика, което иска да иска и желание, защото вие съзнателно трябва да правите усилия в тази посока. И сега веднага ще ви питам, поне стигнахме до ръцете. Когато лъжат децата, къде си държат ръцете? А, зад гърба. Ама според вас в детските книжки, дали има описание там около делфинчетата, къде да си държим ръцете, когато лъжат? Нали? Аз затова ви казах, всички го разпознаваме, това ни е заложено. Защото, ето сега ще ти отговоря, ръцете са изключително експресивни. И те дават много информация. И усещането е, че хоп, и почва, аз не съм изчупил точно вазата. Не е точно аз надрасках стената. Ето такива неща. Често като засегнем тази тема в обучение и ме питат, давите, а как те разпознават, че лъжи ми не лъжи? Значи, не искам аз да съм отговорен за последствията, но ето може да следите, ето един вариант, почвайте да следите ръцете. Не ли само така? Абе, снощи бяхме само приятели, нямаше други жени. Или така ви го разказва, може, но не се предоверявайте. Нали? Ще си поговорим за това. Сега ще ви помоля да направим следното. Може ли всеки от вас да се обърне до хората около себе си, тези деца по стената, само до това, който има отляво?
или който му отясно, и да се ръкувате с човека до вас, но нека направете го по това. Не бързайте. Значи тук най-досезираните веднага. Подайте си ръка, ето така. Ето така. Пробайте. И с всички хора, които са около вас. Много тук са отпред, се почувстваха софт отзад. Маринка, как се чувствава? Ока. Какво е усещ? Направите го усещ! Целта е, аз за това обучението е свързано с преживяване. Аз в момента ви демонстрирам няколко неща, които правим, но те са свързани с това вие да минем без вас, да го усетите, за да знаете за какво си говорим. Кажете ми, какво беше усещането, като се ръкувате по този начин? Да, оригиналните отговори ги приемам, разбира се, вие ви е забавно, но кажете, ето го там отзад, кажи. Несериозно. Добре. Желание да контролирам, може да говоря. Това ли усеща? Добре. Ама, исках да ви го покажа, защото ръцете имат много информация, която носят. И ръкуването... Какво? Споделете си нещо? Поменяте опит. Извади си ръцете на маста, моля си. Благодаря. Да. Благодаря. Видях аз как поменят опит. Да. Исках да ви покажа, че ръцете носят страшно много информация. И това как се ръкуваме, не е важно за презентациите, но исках да ви покажа, че ръкуването ни носи усещане. Не е нужно точно да знаете какво означава. Сега няма да се фокусираме върху видовете ръкостискания. Но, като се ръкуваме с някой, той под някакъв вече ни е дал доста информация за себе си и ние имаме съставено някакво мнение, което е не е маловажно. То може да се променя, вече това зависи от отношенията ни след това. Но носят информация. И има значение как се подава ръката така или така, дали е така като умряла риба, това, което така да го направите, това такова лепко помазва, неприятно. Не. Обикновено е неприятно, но ръкуването има произход. Ние не просто сме решили да се ръкуваме. В праисторически времена хората, когато са се срещали, са си махали така, нали? Никой не е бил в праисторически си времена, не знае. Но какво всъщност аз показвам? Именно, че не носа камък, че не носа тояга. В средновековието и в Ренесанса този жест добива една по-цивилизована проява и ние започваме да се ръкуваме, защото аз пак показвам, аз не носа шпага. Сега винаги ще се появи някой, ще каже на другата. Цивилизованите хора не държат нищо и другата ръка. Но това е посланието. И то те носи, то ти го даваш на отсреща страна. Какво казваш? Рицарите не цивилизовани са. Рицарите какво правят? От рицарите произхождат всъщност козируването. То не е така да го измислил, но те си дигат за бравото, за да си виждат лицата преди битка. Така че това е техния начин да се поздравят, защото са въоръжени с мечове, с пики и така нататък. Така че и всеки жест, всяко поведение си има произход. И сега ще си поговорим малко за това, но за мен по-важно е да ви разкажа за жестовете, които влияят при презентиране. И веднага ви показвам. Моля хората отляво да се преместят от тясно. Не дейте за момент, но моля хората отляво да се преместят от тясно. И третия вариант, който мога да направя, моля хората отляво да се преместят от тясно. Имаше ли разлика в това, което се направих? Никой не се премести, че аз си помолих. Но преди малко си говорихме и там колежката каза за по-добре да не си кръстосвам ръцете, да са отворени жестове. Да, отворения жест демонстрира, че аз съм уверен, а и показвам, че имам доверие на теб. И едно изследване казва, че по този начин, когато помолите някой да направи нещо, 82% от хората всъщност реагират и са по-склонни да го направят. Ако по този начин им го кажете, 52%. Ако по този начин им го кажете, 26%. Не 100%. Това е много заповедничество. И веднага ви питам защо. Къде сте виждали този жест? Кой седи така? Просеците. Именно аз искам и понеже аз съм човека, който иска, аз съм в по-неблагоприятна позиция. И всъщност това е молба. И по-скоро хората биха реагирали на това нещо. Затова отворени жестове при презентиране се препоръчва. Аз съм тук да ви казвам така се прави, така се прави, така се прави, нали? Ами, стремиш се ръцете да не ти седат така
И ако ми обясняваш, не така. Защото? Защо това е по-авторитарен жест? Защо това е жест на авторитет на власт? Къде сме го виждали това? Не, Хитлер така. Какво? Кажете. А, ма папата си подава ръка. Краля, това са хора с авторитет. Това не е заложено. Родителят, който е авторитет, гали детето. И това, ръката поднесена по този начин, дава сигнал. Изследване сред 54 души, хора на водещи компании, лидери, CEO-та, показва, че 42 от тях първо подават ръка и я подават по този начин. Случва ли се някой по този начин с ръка от вас? Е, това са хора, които искат да демонстрират надмощие и това е заради позицията и заради това, което правят. Още в началото. Те знаят, че това се случва. Този жест на какво ви прилича? Ама на показалка. Именно това е юмрук, който вече показва някаква агресия и имам някакъв инструмент в ръката си. Той е много заповедничест. Ако вие си говорите с колега и искате той да ви помогне в някакъв проект и по този начин му говорите и по този начин му кажете какво да направи, коя част от проекта да направи той, по-скоро може да има съпротива. Но ако вие сте ръководител, починея би приел по този начин да дадете заповед. Не заповед, да му дадете задачата. Има значение как си държиме ръцете и това страшно влияе. И, нали, ако... виждали ли сте някой, който говори и си тактува по този начин с пръста? Къде сте го виждали? В училище. Нашите като ни се карат. Но това не е заложено от деца. И ние, на нас не ни е приятно някой от среща наставнически да ни говори. Преди години имаше един президент на щатите, който твърдеше: I did not have a sexual relationship with that woman. Тогава не му се получи, препоръчвам ви и сега да го правят. Та съветът ми от тук нататък е къде си държа ръцете. Първо, стремете се да не е много така и да са по-отворени жестовете. Вярвайте ми, в началото няма да е лесно, защото докато мислите за ръцете, изведнъж ще забравите на кой слайд сте. Някой ще зададе въпрос, точно това ме питаш, аз току-що си отворих ръцете. Той сега ме пита, не така бе, човек. Ето нещо, с което може да се тръгнете до днес. А къде да ги държа? Нали, сигурно ще се питате. Ами, така, не е подходящо. Имах един колега, 20 годишен, млад договорист в една от фирмите, в които работих. И винаги шефката, като той беше, той така слуша. И той много си я досваш. Обаче, това демонстрира самочувствие, малко над мен остане. Да, ще го направя. Та, докато правя презентация, ако по този начин ги държа, май не е подходящо. Добре. Ами, ако ги държа, е така. Какво правя в момента? Припринимам семейните ценности. Да. Което от една страна може да демонстрира малко неувереност, може малко свенливост, ама представете си, добре, така си държа ръцете, ама ако искам да ви кажа, сега искам да ви покажа нещо. Някак си не е много подходящо. За ръцете... другата, какво ще питате? Ами така. Кой си така? Шефа. А, някой каза майка ми, тук някой ще каже жена ми към 2-3 като се прибера. И това не е много подходящо за пред аудитория. Та, на въпрос къде се държа ръцете, моя съвет е. Първо, не прекалявайте с ръкомахането. Със сигурност това разсейва, става досадно и особено ако не е в контекста на това, което говорите. Най-важното нещо е да знаете какво носят жестовете и ако се хванете, че в случая имате несъответствие, да се опитате съзнателно да направите това, което искате да предадете като съобщение, защото ръцете издават притеснението. Ако аз се притеснявам, аз те ще издадат. Какъв израз имаме в България за това, което правя в момента? Кърша пръст. А, измиването на ръцете не е в България, това е целият християнски свят. Но кърша пръст. А реално, какво правя всъщност в момента кършейки пръсти? Какво правя в момента върху себе си? Причинявам си болка. Това нещо много ми допадна. Нагледах един клип, в който психолози правиха анализ на интервюто с Никсън за аферата Уотергейт. И показваха как той, докато дава пресконференция с журналисти, когато му зададоха неудобен въпрос, първо, той беше зад банка. Защо? Банката крие голяма част от тялото ни. След това държи си ръцете отзад, защото знаем, ръцете много показват и много могат да демонстрират. Снимайки го отзад, виждат, че когато му задават надолу въпрос, той почва да прави това. Какво прави в момента? Той се самонаказва.
Това е анализа на психологията. Аз си причинявам болка сам. В следващия момент, когато се завъртя така темата и всъщност въпросът беше по-далеч от конкретиката на аферата Уотъргейт, той правеше следния жест. Какво прави в момента? Кога галиме някой? Той всъщност го правеше зад гърба си. Кога галиме някой? Ето го, той се успокоявам се. Ето това искам да ви кажа. Седейки тук отпред, кършейки пръсти или да се галиме, или нещо се чешеме, това предава послание на аудиторията. Може аудиторията никога да не е била на обучение за невербално поведение, да не сте чели никога нищо. Усещането е за нещо за несъответствие. Значи то е баламоса. Най-малкото с това може да си тръгне някой. А целта на презентацията е хората да се тръгнат поне максимален брой от аудиторията с добавена стойност. Така ли? Аз съм се подготвил нещо, за да ви го предам. Та, кършенето на пръсти, поведението изобщо на ръцете е айде не 50, обаче изключително важна част от правенето на презентация. Стив Джобс считан за един от най-завладяващите презентатори. Сега тук знам, че има много хора, които са срещи, не го одобряват. Не знам като личност, като професионалист, няма значение, но като презентатор. Той, знаеки всичко това нещо, знаеки за тия проценти, аз съм чел в автобиографията му, тренирал е само усмивката си, пред огледалото с часове. Стив Джобс. И продължава да прави презентации, защото неговата цел е да вдъхновява хората. Добре, като цяло ще ви кажа още нещо. Има три вида жестове, такива обобщени, които правим с ръце. Едните са показващи. Ето, торсът на тялото е много важен за невербалната поведение, защото затворените жестове го прикриват и аз всъщност показвам неувереност. Излагайки го пред вас, той може да демонстрира увереност. Показвам, че в невербалното поведение обръщаме внимание на снопове, на контекста. Това са показващите жестове. Другите са сравняващи. Когато имам двама души в тази зала, които има страхотно чувство за хумор, и още двама в съседната, които са добри програмисти. Кой от тях ще има по-голям успех в кариерата? Не знаем, но ето това са сравняващи жестове. Когато говорим за факти, когато говорим за различни елементи, които искаме да демонстрираме. И третите са речещи. Всички в тази зала сме много мотивирани и отутре презентациите ще ни върват по вода. Докато тези извън университета са друга бира. Та, използвайки тези три жеста, вие може достатъчно опишете презентацията си. Знаете, че ръцете са толкова експресивни, моя съвет е да ги използвате. Използването на ръцете като инструмент допълнителен за даване на информация подсилва посланието и помага за запомнянето. Ако ви кажа, че сега си говорим за две важни теми, нали аз мога да ви кажа, че си говорим и за две важни теми, но по този начин подсилва посланието. Ето ви начин, по който аз мога да владея поведението си и знам, че това ще доведе до резултат. Някакви въпроси? Коментари? Помълчахте се, дори тук ви са противите. Исках да ви покажа, сега секунда ще ти дам. Всички са противи, са трек модела. Е, това са хората, дето малко повече ни трябва да видят новото, но ще ви разберете, че земята се върти. Кажи. Като презентираш, нали има... Чувствам, че не е добре да правиш жестове, които са главата, разбира се, ако ги правя тук долу, не се разбрахме какво мога да се случи. Не над глава, над главата, малко и тук ще е странно, но ако е голяма аудиторията амфитеатрална, може би е подходящо. По-скоро в тази част. Ето тук се правя, да. Тогава, ама то е естествено. Още нещо. Използвайте ръцете си, защото те много ни пречат, обаче използвайте ги с техния капацитет. Ако искате да покажете тази част на залата и тази част на залата, нека да е така. Значи така малко ме ми прилича на Тирамозана Рекс, не тук се прилича. Вие тук, моля ви да се преместите тук. Ама, не се притеснявайте, ръката няма да избяга. Това, което разполагате, пространството, с което разполагате е това. Толкова, няма повече. Ако искам да е повече, се преместя, ама си отнема от тук. Ами спокойно, аз ще ви уверя, че до момента не се учувал някой, на който ръката да му избяга. Просто е така ляво отпуснал. Това издава също много притеснение. Когато човек прави жест и той е насечен, или спира. Обикновено се спираме, когато искам да направя нещо. И дали не намърнах малко повече, те видяха ли ме какво направих с ръка? Тя по-обре тук за джуба ли? Не, джуба къде да се. Ето, тия движения много често се случват. Та, използвайте си ръцете. Нека рисуват картини.
Има хора, които възприемат много визуално. И когато им покажете, че всички ние, които сме се събрали, те ще кажат, ей, сме се събрали, всички неща ни показват. Това е силата на ръцете. Последно нещо исках да ви разкажа, но... искам да обобща. Даващите жестове, показващите и режещите, ей така, за да ги запомните, са основните неща, които ние правим. Защото, пак се връщам на думите, не мога да опиша аз всички думи само сърце. Нали? Трябва да използваме изложение. Поцелувайте го. Сега, ще направя една скоба, много голяма, но оговорката е следната. Има поведения, както ви казах, в целия свят те са ни заложени и ние ги разпознаваме. Но има и такива, които са характерни за определена култура, за определена част от света. Например, знаете, че цял свят ни се подиграва за хватането на главата за дайне, нали? Останалите са наобратно. Значи всички са наобратно, ние сме правилни. Какви хора? Но, ключово нещо, има и жестове с ръце, които също правят, които също могат да донесат до различен резултат от този, който гони. Например, това, кога го правим? Всичко окей, спирам такси, лайквам. Аз примерно като карам по магистралата към морето и хората ме лайкват и към всеки събирам лайква, гледай, това е готово. Този жест обаче в арабския свят е много обиден. Знаете ли? Чува ли сте? Ето, за който не е чувал, това е равносилно на среден пръст. Казваш на човека, че е със соски, примерно. Това му казваш. Това означава. Не искам да ви показвам какво точно означава, но... Моля? Те във Фейсбук сигурно си променили картинките, да знаете. Но ето и вариант, аз знайки, че използвам ръцете си и да си, да, всъщност без да искам да обида някой, по-лошото даже, но си изпроса боя, нали? Още нещо, в Англия знаете ли, че така, това е много обиден жест? Е, така не може да си поръчате две бири. Това в Англия, ако си поръчате така две бири, се едно тук да си поръчате така една бира. Не, аз си не върви, нали? Ама това не е случайно. В средновековието англичани и французи са воювали много. Англичаните са били много силни в стрелбата с лък. И когато французи са пленявали английски стрелци, им режели тия два пръста. И от тогава за тях това е много обидно, обиден жест. Та две бири така не е готино. Сега много често ме питат как да си поръчам две бири. Боже и така, ама ако бармен е от арабски происход, може да се объркате, не да стане. Има вариант така да поръчам две бири. Кога правя така? На рок-концерт, нали? Знаете ли, че в Латинска Америка и в Южна Америка това означава жената ти изневерява? И много кофти може да предизвикате или последици без да искате. Ето, затова и ръцете са много експресивни. Говорим си постоянно. И сега ще ви покажа един жест, който всички ще разпознаете. Безпогрешно в една посока, убеден съм. От изпълнителния директор на голяма търговска компания в България го знам, той ми разказа на обучение, подобно обучение, като стигнахме за тази тема и той ми каза, че в Япония, последния път като е бил, е научил следното. Японците, когато сключат сделка, сделката е сключена вече, и те искат да ти покажат колко са доволни от това и да ти кажат, че искаме да правим бизнес с теб, правят следното. Аз съм готов да правя бизнес. Аз ви казах, че ще го разпознаете. На едно, на друго обучение една дама ми каза, той в България, значи аз съм готов. Добре. Нещо да ви е интересно по отношение на ръцете. Смятате ли, че това, което си говорихме днеска, може от утре да ви бъде полезно под някаква форма? Каква? Нещо? Кажете ми. Конкретен повод, къде може да ви е полезно? Освен, че на японец мога да правите така, но нас не дейте. Да. С какво ще ви е полезно, бе, хора? Супер, да. Ама защо? Какво толкувате в момента? Какво правя в момента? Малко заплаши. Виждате ли, всички го разпознаваме. Какво точно се крие, няма нужда. Има много тълкования. Но като цяло аз демонстрирам какво се случва. И това е малко по-агресивна поза. Точно така. Ама ще станете малко по-чувствителни. За мен това е важно. Поне за ръцете съм сигурен, че тия жестове ще им обръщате внимание. Искам да ви покажа, в края на презентацията сме, искам да ви покажа още нещо по отношение на поведението на тялото и кое може да ни доведе до малко повече увереност. Защото в началото именно липсата на увереност
води до неспособност да правим точно презентация. Увереност ни носи поведението на тялото. И както преди малко видяхме, че това е поза на триумф, ама това е поза, когато съм уверен, а тази по-скоро, когато не съм, ние можем да повлияеме на тялото си. Как? Ами когато аз се притеснявам, просто да знам, че мога да стана така. Ако докато мисля за това и се притеснявам, аз мога да излъжа вас за известно време. Казвай, ама няма да е много дълго. В следващия момент, като ме подхванат въпроси и други фактори, които докато правя презентацията се случват, аз пак се притесня и за вас ще е ясно. Ама когато го има този дисонанс, тази дисхармония между моето поведение и това, което ви казвам, посланието какво е? Той не го разбира, той не го знае. За какво ми ги говорите? Да, интересно звучи, но очевидно той не го може. Нещо много важно. Много от консултантите в България говорят страхотни неща, ама не ги могат. И затова аз работя с тези, които ги могат. Аз съм си намерил хубави хора като екип. Та искам да ви покажа как един кадър, взет от контекста, може да демонстрира кой е с авторитет. Показвам ви Обама е на снимката, не бил Клинтър на снимката. Как се чувства според вас Обама в присъствието на Бил Клинтън? Личи ли си авторитета в кого е? Ама няма нужда да си правя авторитета. И ще ви кажа защо Бил Клинтън, в момента Обама е действащия президент, дори на тази снимка, но Бил Клинтън е такава личност в присъствието, на която малко хора могат да се бъдат уверени. Той просто доминира, само с присъствието си. И това искам да ви покажа, че дори част кадър, изваден от контекста, той ни носи много информация. В общуването, значи представете си ние да гледаме клип, че това е станало за части от секундата. После той се изправил, продължили са други избиратели, нали? Но това нещо носи информация. И веднага ми показвам, когато човек се чувства уверен, той си има силните моменти. И това се вече. Разпознаваме ли ебалното поведение? Само че, ако до нас има някой с повече самочувствие и да не изобщо не се притеснява, че Обама е американския президент, това също без погрешно си личи. Нали? Кога си в небрани лозе, могат да те хванат журналисти. Какво искам да ви покажа? Това е следване правено от руски психолози. Кажете ми кое е общото между тези хора на снимката. Веднага ви казвам, това са G8, водещи политици на водещите икономики. Не са само мъже, не е това общото, виждаме и Меркел. Кажете ми какво е общото, като поведение. Добре, още, усмихват се, всички са, да, усмихват се, още нещо, ключово. Изправени са, виждате ли всички как се изправени? Е тая позиция, това е същата, просто се свали ръцете. Тук, сега, Меркел след толкова мъже, трябва да седи, това е ползен авторитет. Ето, къде да си държа ръцете, виждате ли сте хора, които говорят по този начин? Аз препоръчвам да не го правите, защото много заучено изглежда. При Меркел аз ви гарантирам, че го прави нарочно, но кога сте виждали някой, докато ви говори по този начин да ви разказва нещо? Кой говори така и това прави естествено? Къде сте го виждали? Професори, точно така. Професори, учители. Това е поза на авторитет. Това е поза, в която аз малко наставнически, малко от по-висока позиция, но аз ти разказвам това, което правя, защото аз съм професора, ти си студента. Да, и понеже Меркел знае, ма не само тя, всички знаят, кое какво носи като информация, тя умишлено си така, и за снимките, разбира се. Тия другите може да си позволят малко така, не се обърна. Но всички са изправени. Защо? Защото те трябва да влияят на много хора, те трябва да демонстрират увереност, трябва да внушават доверие. За разлика от избирателите, които... Виждате ли как ходим по улицата? Когато не мислим върху това, което правим. И веднага ви показвам, в природата това е заложено. Всички го разпознаваме. Кой е доминиращия? Позата на тялото. Има ли нужда от думи? Той дори не сигурно няма да успе да ни каже кой знае какво. Но, това исках да ви покажа. Вариант за това да се чувствате по-уверени е да го провокирате. Разбира се, то няма да стане дълго, ще стане докато мислите за него. Изисква се и практика. Практика и къде да си сложа ръцете. И, още една съм ви приготвил. Ева, вижте, какви са отношенията между тия две дами според вас? Едната е директор, която е учител. Учител, ученик, нещо, дали още споделяте? Проект, някой има грешка, даже стажантката. Личи ли си коя е шефката? Ще я объркате ли? Те даже всички я гледат, останалите я гледат нея. Още не, ама как е нейната, виждате ли сърцете, какво прави тя? Другата какво прави? Еми, не можахме да изпълним бюджета, защото не можахме да продадем тук всички стоки сега. Обаче, какво се случва тук?
Какво се случва тук? А, тя успява да защити бюджета. Виждате ли? Поведе ръцете как съм. Чакай сега да ти обясня. Виждаш ли? А, ти това ли имаш преди? Така кажи, бе. Значи ще го мислим бюджета за Q3, примерно, за следващите 3 месеца. Добре. Ами, мили хора, този... Дали има нужда от думи? То как се чувства това? А, е, това искам да ви покажа. Е, това искам да ви покажа. Основното нещо е вие да повлияете на собствената си нагласа. Разбира се, ако имате умението да знаете какво да правите, бидейки пред хора, това ще ви носи още повече успех. Но достатъчно е вие да сте уверени. За мен това е ключа и вярвам, че от тук ще станете доста по-уверени в умението си за презентиране. Така ли? Има ли такива хора? Е, да, значи, постигнем успех. Няма правило, както го усещаш. Ако ти зададе удобен въпрос, това ще почне като Никсън. Не ми, толкова също ме пита това въпрос. Точно това ли трябваше да ме пита? Въпросът е ти да си уверен в това, което знаеш. Ако не знаеш отговора на въпроса, как мога да реагирам? Един вариант е да кажа, аз не знам, не е срамно. Другият вариант е да намерим отговор заедно. Ти как ще отговориш на този въпрос? Ето, аз затова ви казвам, има инструменти, които може да ползвате. Не е нужно да знаете всички отговори. Видейки презентатор, вие знаете какво сте си подготвили. Най-готиното е, че останалите не знаете какво ще кажете. Но като се провокира въпрос, просто бъди уверен. Много благодаря ти за въпрос. Ето, това е всички журналисти са се научили от нашите медии. Задам благодаря за въпроса. Леле, толкова си мечтай, точно този въпрос да ми зададеш. Значи за мен е много идиотска формулировка, но поне да те благодариш. Добре? Давай. Събирай кураж, събирай увереност. Нещо, което иска да ви кажа за това изследване. Изследването твърди, че освен че уверените хора седат така, ако седите така 2 минути в тази поза, това повишава тестостерона и намалява кортизола. Тоест, вие сте по-уверени и по-успешни. Ако седите така 2 минути, това повишава кортизола и намалява тестостерона и вие сте още по-притеснени. Затова може да повлияете на тялото си. Та, само секунда. Ами, ако ще седиш, ти тук така като на опашката си чакаш реда. Седни отстрани, не е драма. Не знам точно къде да ти кажа да си сложиш ръцете, както го усещаш. Но ако си седите тук една групичка така, нали, знаеш поне тук да не видиш. Кажи някакво. Първата част от семинара е взет от импротеатър. Това е градско. Това си го измислих, да, от импротеатър, защото... Ето, това е въпрос ли беше или коментар? Но благодаря ти за коментара. Добре, нещо друго? Кажи. Разбира се, мога да споделя. Значи със сигурност тази презентация, тя не е много информативна, но ще има качена. В интернет... Има Google. Той има страшно много безплатна информация като литература и като клипове. Сега аз не знам къде мога... Аз мога да изпратя това, което разполагам. Това е тайна. Въпросът е, че не знам къде мога да го направя, така че за всички да е достъпно. Може да го качим тук, добре. Ето вариант, така че мога да изпратя някакви неща, от които аз съм се развивал. Основното нещо е практика. Практика. Значи аз го виждам, това, което казваш, прочитам за модела на това какво се случва и излизам и го правя. Ама аз седя и мисля само за това. Днес съм си поставил за цел, ще правя презентация, ще се излагам, обаче аз ще мисля за торса си. След това ще мисля за краката, след това ще мисля за ръцете, след това ще мисля за презентацията. След това ще мисля за... За какво още имахме да мисля? Да, точно е това, кои са възможностите за неща, за които да мисля. Защото, примерно, има някакви хора, които, да кажем, като колежка, които презентират редовно. Идеята е с всяка итерация да подобриш нещо. Именно, именно. Това случи тези ресурси идват да изключително. Ами заповядайте на следващи семинари. Днес направихме, според мен, едно много хубава стъпка, който от вас има интерес. Има ли още въпроси? Защото аз искам да кажа. Давай. Не,
Добре, да, кога си говори и правя така, какво усещането? Да, да, какво е емоцията? Да, просто порик. Значи виждаш, че имаш хубаво послание. Не знам точно това какво значи, ама ето ти прави ми изследване, виждаме, има хубаво послание. На мен ми харесва, не е затворена полза, дори дланите си обърнати нагоре, малко е като италианците. Абе, сеньоре, защо така? Ай, малко от тук идва така, нали? Но на мен ми харесва, хубаво жест. Ще добавим на сайта. Ще си говорим за това. Нещо от малинка, няма ли въпроси? Оха! Оха! Да. Разсети използване на предмети по време на презентация. А, ето, след като опиташ, значи си чувала, знаеш. Използването на каквото и да е, аз за това попитах, ама тук са сложили банка. Използването на банка, на какъвто и да е предмет, е като вид бариера. И всъщност обикновено хората, които се държат, ама някои си държат и папка тук, нали? Седи така и... Конференцията. Това е бариера. Аз се чувствам по-добре. Аз вече съм се скрил. Дава ни сигурност. Може да пробвате, поне за начало, защото дава някакъв вид увереност. Както виждате, аз искам да ме виждате, аз искам да излизам. Тук не ми дава много възможност. Но, ако искате да прикриете или ако искате да се чувствате по-уверени, пробвайте първо за такава банка. После пробвайте за такава, на здраве. И после излезте тук. После ще оставите и маркера, и кликъра за презентацията. Това са бариери. Като цяло, всяко нещо, което използваме, тушира малко напрежението и подхлъзващо е, че ние почваме да си играем и всъщност това се издава, когато ето да си нервни, всъщност аз почваме тук и така да си правим такива работи, освен че после ще съм нарисуван целия за него. Аудиторията вижда, то нещо прави, разсейващо е, нали? Не препоръчвам. И си имате маркер, пишете, нямате маркер. Добре? Давай. Тони Робинс. Аз имам един въпрос. Ти вече три въпроса зададе. Дай на хората. Давай. Какво беше лошо? Примерно аз какво съм правил? Мисля, че ти какво ето това е. Сега не си говорихме за всичко. Мисли, в началото ще бъде... А, още... Ето, веднага ви питам. Когато лъжат децата, освен че си крият ръцете, другия жест, който правят, какъв е? Какво правят? С ръцете, освен че... Къде си още? Лъжат. Когато лъжат? Ето това е жилетка. Всяко почесване е завуалирано именно това нещо. И то е, пак децата ви казват, те не са чели, о, аз като лъжа си крия ръцете или трябва да се сложа пред устата. Не, това е усещане. Аз това, което казах, не трябваше да го казвам. Та всяко такова почесване, всеки жест нагоре, тук точно, абе аз дали мъжа, мама? Това е много хубаво разказвам, обаче се е завуалирано именно това. Ето след като си го установил, съветвам ви, това го има. При жените често е завуалирано да си почва да си оправят косата, нали? Айде, дори колегата няма дълга коса, обаче по едно готини. Ето така, да. Всяко движение на ръката към лицето по някаква форма издава притеснение. Не е нужно да е лъжа, може да е притеснение, но издава това нещо. Стремете се ръцете да не идват насам към лицето. Ето това е... Това го твърдят в литературата, но няма как в момента върху всичко да обърнем много, много сериозно внимание, но то си има происход. Пак ви казвам, ето, е съвсем естествено. Добре? Нещо друго? Ако си менеджер или искаш да направиш презентация на личен ментор, или отидеш или например някаква група, да правиш презентация? Много ми харесва. Много ми харесва. След това ще дам и на тебе. Не те чух? А, добре. Ако си менеджер, преди да отидеш да правиш презентация, дали да отидеш при индивидуален ментор или да ходиш на група обучение, нали така, това ти е въпросът. Значи аз обучавам много менеджери и самочувствието на човека си личи именно в това, че той не се притеснява дори да влезе в група с по-нише стоящи и то участва. Бил съм в много големи известни компании, където изпълнителният директор е наравно с не топ менеджмента, с среден менеджмент. От друга страна, много обичам следната история, изпълнителният директор на Deutsche Bank ми е познат. И когато си говорих с него за едно от моите събития, свързани с ITMB, с презентационните умения, той ми разказа следната история. Неговия шеф, представете си, той е изпълнителен директор на Deutsche Bank за България и Източна Европа, а неговия шеф, още по-нагоре, преди всяка презентация си взима личен ментор и плаща по 3000 евро на час. И аз помолих, моля те, това да го кажеш пред ученици и студенти, за да разберат колко е важно това нещо.
Нали се сещате, че неговия шеф, човек на такава висока позиция, е бил на всякакви обучения. Той е виждал как му пречат ръцете, той знае какво да прави. И продължава преди всяка презентация да си взима личен ментор, за да се подготви. Защото той презентира пред Путин, Меркел, пред такива хора. И знае всеки детайл колко влияе и иска да е максимално подготвен. Така че, ето ти вариантите са и така и така. Кажи, а да ти ви задам въпроса. Добре, нещо друго не ви интересува? Кажи. Да, въпросът беше, вярно ли е, че хората, които говорят по-високо, са по-неавторитетни, бих го превел. Вярно е. Ами тези по-басовия глас, аз нямам такъв. Са тези, които ги чувам, аз ви казвам, Джоко Росич, не е случайно. Децата се веднага, аз съм го виждал, когато дойде някой родител с по-басов глас, децата мълхват и така. Това не е... Какво казваш? Аз за това ви казах, вижте го този Дон на Лафонтейн, гласът му е такъв. И той е много завладяващ това, че ти го слушаш. И слушаш какво ти казва, защото гласът влияе страшно много. Давай. На теб лично, колко време трябва да се чувстваш така уверен? 7 години. Седем години го правя. Още си спомням първите ми стъпки, когато излезах пред една група. Ще правя семинар. 40 души, една фармацевтична компания. Аз съм си научил всичко наизуст. Всичките думички си ги знаех перфектно. Излизам и... Десния ми трек започва да прави така. И аз им обяснявам за това, което искам, сега малко преекспонирам, но това си личеше в гласа ми. Аз си спомням много добре тази ситуация. След това хората, които ми бяха гласували доверие, колегите, ми върнаха обратна връзка, казаха да, всичко, което каза, беше точно така. Следващия път, нека попитай или какво си. Ходих на курсове, сертифицирал съм се, обучавал съм се, не мога да кажа. Пошегувах се, не мога да кажа точно колко време, със сигурност, аз продължавам да се уча. Гледам любимия си спикър, гледам TED Talks, гледайте ли, там има много добри. Да. Има и не толкова добри. Добре? Някой друг? Още един последен въпрос, видях, че става вече бързате за метрото, ме това аз. Но, въпрос е колко време отнема за подготвяне на добра презентация? Ами, зависи от продължителността на презентацията, зависи от целите на презентацията. Ако ме питаш колко време съм се подготвил за днес, е едно. Колко време съм се подготвил за презентацията в ТЕД преди две седмици, тя 18 минути, беше друго. За 18 минути? Ами, зависи само и единствено от твоята способност. Значи, аз знам, че голяма част от нещата няма нужда да ги репетирам. И не ги репетирам. И аз си репетирам друго. За мен е важна интеракцията, аз се общувам с аудиторията и за мен е важно да привлека колкото мога повече. За много не се наемам да ти отговоря на този въпрос. Продължителност на време. Ако преминеш курса, тогава може вече след като съм видял какво можеш, края на курса тогава да ти дам такъв отговор. Сега трябва да имам някаква база, за която да стъпя. Добре? Понеже вече е бързат за метрото, аз искам да ви благодаря много за. Това, че ви дойдохте. Ако няма английско говорещ, не само да. Последни две неща. Първо, внимавайте с жестовете с ръцете. Може да има хора от различен происход, които да. Или да предизвикате семейен скандал. Второ нещо, за мен е изключително удоволствие винаги да се срещам с млади хора, защото вярвам, че има смисъл да се инвестира в младите хора и аз това правя. Трето, поинтересувайте се в интернет, в YouTube, за начините за презентиране. Доста от нещата, които сме си говорили днес, със сигурност ще ги намерите. Може да се интересувате и за това, какво се случва в софтуера, защото живот и здраве ще правим още семинари. И четвърто, искам да ви разкажа една кратка, много моя любима история. Аз седнете там в метрото. Има метро до 11 часа. Тя е за едни тибетски монаси. И съответно те какво правят? Седят, медитират, научават тайните на Вселената. Учителя, който знае тайните на Вселената, един ден се е фокусирал върху това и един от учениците му, най-вероятно има български происход, защото ние тук се търсиме мана. Решила, аз ще намеря една загадка, на която учителя няма да може да отговори. Значи сега го питам нещо, той медитира и после ми отговаря.
И това нашето момче, мислило и се сети. Ще хвана една пеперуда и ще я стисна. Ще я стисна достатъчно силно, че да не я убия. И ще попитам, учителю, в ръката си държа пеперуда. Жива ли е тя или мъртва? Ако той ми говори, че тя е жива, аз незабележимо ще стисна пръсти, ще прекърши, когато отворя дуан, той ще види, че тя е мъртва. Ако той говори, че тя е мъртва, аз ще отворя пръсти и тя ще поликне в небето. И така изтича нашето момче долу в полето, хванал една пеперуда, веднага се връща на планината и намира учителя, как естествено левитира 1,20 м от земята, ползва лотос, отворил всичките си чакри, гледа в третото око. Човека изучава тайните на Вселената и го пита, учителю, в ръката се държа пеперуда, жива ли тя или мъртва? Той дори не го погледна, а му казва, сине, всичко е в твоите ръце. Пожелавам ви много хубава вечер и успех!